2020 година се очертава като особено динамична и интересна за състезателите в електронните спортове в България. Сигурно няма да излъжем, ако кажем, че има по-голям шанс България да попадне на Европейското първенство по футбол през електронните спортове, отколкото през пресявките в официалните футболни турнири. Честно казано, не знам на какво ниво са играчите от другите държави по Pro Evolution Soccer, но българските играчи наистина са много-много добри. Тази пресявка, през която минахме аз и Радослав Христов, за да се класи, със сигурност ще ни даде, мисля си, преднина. Така че си мисля, че имаме шанс, но наистина не мога да преценя все още, докато не почват мачовете, докато не видим другото ниво на другите играчи, ще е трудно да се прецени. Но съвсем не мисля, че нямаме шансове. Януари месец ще бъде изтеглен жребия. От кои фаворити ще се надявате да се спасите през жребия и кои отбори пък са достатъчно преодолими според вас? Ами по принцип, разбира се, големите държави са винаги фаворити, защото там със сигурност квалификациите са били с още повече участници, отколкото в България, съответно още по-голяма пресявка. Иначе италианските играчи са много силни на Pro Evolution Soccer, португалските също са много добри по традиция. Това са най-добрите, съответно един вид и по-лесни като жреби биха били малките държави, които са имали по-малко кандидати просто за да представят собствената си държава. А има ли някаква релация установена между представянето на футболните отбори на нациите и представянето им в електронни спортове, дали когато не върви футбола в една страна, повече хора пък се обръщат към FIFA, към PES? Не мисля, че нещата са свързани. Хората си обичат футбола по целия свят и обичат да играят и електронните игри, съответно FIFA и PES, и просто зависи от лични качества, от талант. Няма тази необходима подготовка в истинския футбол да е на добро ниво, да има бази, да има треньори и така нататък, да има пари. FIFA-та, PES-а, всеки може да си ги купи буквално, почва да си играе и вече колкото е отдаден, колкото му се получава, толкова по-добре му се вредят нещата без значение националността. По много различен начин ли подхождат професионалните спортисти в електронните спортове от другите геймъри? Играете ли само една игра или сте склонни да експериментирате, да се обръщате и към нови заглавия? Аз не бих се нарекал професионален геймър, най-малкото защото не си изкарвам парите през това, аз това разбирам под професионални геймъри, но иначе отдавам доста време на PES, но не си PES да игра и други игри. Смисъл, не съм отдаден само на една игра. Говоря за себе си. Сега вече тези, които наистина си изкарват хляба с това, доколкото знам, играят по 8 часа на ден, едно и също, но те си имат спонсори, които просто да могат да им позволят такава отдаденост. Кои са останалите гейм заглавия, които ви изкушават? По принцип от така мултиплеер със състезателен характер играх доскоро Hearthstone на Blizzard, картова игра, организирали сме и там турнири, а другите, които играят, са по синглплеер заглавия и са изключително разнообразни. Всичките комерциални игри. God of War, Days Gone, не знам, всичко, което излиза за PlayStation е хитово горе дълго, превъртам поне поведнъж. Кои са заглавията, които очаквате да бъдат атрактивни на гейм пазара през 2020 година? Еми, в PES-а, между другото, имам един приятел, който работи в Озон и каза, че PES-а тази година са си продали абсолютно всичките предвидени копия, почти в цяла Европа, така че наистина всичките тези кампании, които организират, явно имат ефект, даже по-добър от това, което от Konami са очаквали. Надявам се да продължат и до година с всичките тези атрактивни акции, които имат. Иначе винаги са силни заглавия. FIFA, естествено, най-популярната футболна игра. А Counter-Strike се играе изключително много. League of Legends, Dota. Това са в световен мащаб най-гледаните, най-комерциалните игри. А има ли игри, които имат златна старост, пък, които остават и десетилетия след като са излезли на пазара? Да речем Heroes 3, като че ли едно такова заглавие? Heroes 3, да, все още си има зарибени фенове, но много отдавна, доколкото знам, няма спортна сцена на Heroes 3, няма такива организирани състезания. Харесват си и ние, по-старите геймери от 90-те години. Иначе Counter-Strike е заглавие, което аз лично последно съм играл като ученик, но все още едни от най-големите турнири са по тази игра. Нали, с всичките и вече апдейти и новости, но все пак играта в основите си е същата. И понеже предсказанията са, че в следващите години то няколко на брой приходите от електронни спортове и наградните фондове там ще застигнат и ще изпреварят физическите спортове. Очаквате ли това да се случи и в България в обозримо бъдеще? Ами то в световен мащаб
вече се случва. На най-големите турнири по League of Legends, по Dota и така нататък, финалите се провеждат в зали от нивото на Madison Square Garden, пред буквално 10 000 зрители на живо и още милиони, които гледат стримовете интернет. Така че в световен мащаб това го има. А в България почва лека по лека да се организира подобна сцена с комиконите, на които винаги има големи турнири, с на А1 лигата, с квалификации, с финали на живо, така че почват лека по лека да се правят подобни евенти. Стискаме палци за добро представяне и попадане сред 16-те най-добри в Европа. Ще дадем с радо всичко от себе си, гарантирам го това. И ще се постарам да представим най-добре държавата и дано направим следващото интервю от Лондон.